Mr. Koloff, it's time. Let's go.
on, give me your hand. Have Mr. Bell's congratulations. Thank you. Thank you. In the lockers, I have... Don't worry. Everything from the lockers and the hotel is in safe hands. Down there. That ship is waiting for you. Hey, Jim. How are you? Okay. Listen, whatever Koloff offers you, you don't accept it. You got it? Yeah. I'll explain that later. And mind you, besides guts, he's got brains as well, understand? He's got brains. Call me. I can get you any fighter in the States for only 10%. I need Londos. And you got 50% of my fee. Very nice. But first, I gotta gut Harrison. I'll think about it. Okay. Кой е другия претендент? Ричард Чейкър. Знаеш ли къде е сега Лондос? Бе, няма да се разберете. Гъркът е хитър като невестулка. Намери ми адреса му. Hey, Jim. Dan Koloff wants to talk to you. What about? He wants to talk to you. There's nothing I may talk with him. I read somewhere you're scared of him. I think it's time to prove they're wrong in a super fight with Koloff. You've got to talk to Harrison. I would cripple Koloff any time. Oh, excuse me. I forget you are no voice champion. Instead, you have a big voice. Motherfucker! Oh.
Harrison, why does Londos refuse to fight Cullum? That's not true. 4 months ago, Londos proposed him a fight and a follow-up as well. But you all know what's happened. Cullum sailed away to fight in Japan. Then he crushed Tigan. We still don't know if he did it, according to the rules. What about a fight? Londos Cullum. The world champ schedule is very tight this season. Maybe next year. Thank you. You must know, Dan Cullum had no fight as American wrestler, as Pepper said. You, mister, maybe don't know the name of Bulgaria, but for sure you know the power of Dan Cullum. Since 1925, he has no lose all over the world. That makes him not a pretender number one, but the world champion in fact. What about Jim Landers? If there is no fight with Cullum, Londos will be always a king without a crown. Where is Mr. Cullum now? In Canada. He is resting. Would you please tell us the managers Mr. Cullum has worked with? The only man who's responsible for the success of Dan Cullum is standing in front of your eyes. Thank you. Thank you. Come in. Познай кой пристига. Sonny. Hey, Dan. Nice to see you. You look great. Sit down. Nice place. How do you feel, fighter? Keep on training? No, I keep on resting. Do you remember that Frenchman, Raul? He's about to hold a super tournament in Paris. He said the fights wouldn't get started without you. All right. Are you sure? First-hand information. And Londres will be there. Who else? Henry de Glan, Perea, Joe Filbato, the whole pack. Can I use the water closet? And watch out with the water. Що не се обаждаш толкова време? Бизнесът не е като да готвиш гъби.
От залата имаме добър приход, но хотела потъва. Как така? Ей така, работя на загуба. Как така на загуба? Нали всичко беше окей? Okay? Беше. Но кой нареди българите да не плащат? Е? Е, ми то се е разчуло и сега работим като приют. А магазина в него? Ами усвои този магазин. Знаеш ли колко е данъка на този мръв хотел? Докато е мой този хотел, там българин няма да плаща. Ясно ли е? Е, това не мога да го разбера. Що не ме държиш течение на разходите? Как да те държа, като се завря в тия пущинаци? Кочо! Виж, Колов, ако не бях аз, и това нямаше да го имаш. Ясно ли е? Ако не беше ти, сега щях да имам много повече. И не мисли хората за овце. До края на този месец искам всички разходи, подредени по графи в тетрадка голям формат. Ясно ли е? Браво, бе! Аз? Как можеш? За тебе аз, когато трябваше всичко... I'm ready. Okay. Let's change the clothes and go to the Yellow Forest. А ти ще останеш тук да пазиш. Ще ти пази аз. Operator, please, long distance call. Long distance call 95670 to Boston. Boston, the lawyer Harvey, please. Boston, the lawyer Harvey, Stephen Harvey, please. Okay, I'm Johnny Shark. There is a problem with my partner. With my partner. Will you go to Paris? Sure. Paris is very near to my home. When are you coming back? Never. What's wrong? Nothing. Hey man, cheers! You're the best fighter in the world! Look, Sonny. All my life, I wanted to be the best fighter. To have money. One day, I have money. But 20 years. Are gone. Are you tired? Yes. I've traveled from Tokyo to New York. And look the people all the same. What do you mean? Everybody needs sympathy. But who can give it? Hey man, so many people love you. They love the fighter. But who loves me? Call off!
David? Harrison? Yes, it's me. You don't believe your eyes. What's happened to you? A lot of things have happened. So, you're leaving to Paris for a tournament? Yes. 15 years ago, it was you and me who went for your first tournament. Remember that? You're present of this time. I was in jail. They took everything I could give. Now I need my medicine. You're sick. Yes. But I want to stay alive. It's from my mother. I don't want to leave it for the pawnbroker. If you could loan me some bucks for a while. How much? 500. I'd never have guessed you'd do that. You're great. Keep that. You need it. God bless you, Dan Kolov. Hi, Jim. Nice to meet you. What about you, sailor? Have you still an air to fight? And you're getting old, boy. Not old enough, I can break your ribs. It was my request. To try it for so long. Don't make a fun on me, sailor, or I'll rip your guts. It's not easy, sailor. Може ли един автограф, господин Колов? Вчера разбрахме, че сте българин и... Българин съм, юнаци. А вие на къде? Ами студенти сме. Сорбоната. Трета година. Айде, юнаци. Айде, байде, дончо, да ви почерпи по едно кафе. В България никой не знаеше, че Дан Колов е българин. Сега вече се знае. Я кажете нещо за България. Там няма нищо интересно. Ами сменят се правителства, много безработни. Докторите са малко. И ти ли учиш медицин? Не, за инженер съм. Ама нещо... Сбряха му стипендията и ще трябва да прекъсне.
Трябва да се учите. Айде да издем по 2-3 пилета. Уи, уи. Мерси. Ей, наборе! Да, казвай. Изпрати пари. Какво? Изпрати пари. Как да ти изпратя тук, с какво ще плащам? Разбери, че потъваме. Виж какво, ако се налага, продай вилата в Канада. Вече го направих. Направих го, казвам. Как бе? Какво? Как без мене? Щяхме да фалираме. Ти вече си фалирал, бе, кочо. Но първата ни среща няма да е много приятна. Какво? Викам, няма да е много приятна първата ни среща. Не те чувам! Ще те смачкам като комар. Пътувах с най-големия кораб, кралица Мария. Париж е хладно и весело. Здрав съм и в най-скоро време ще си дойда вкъщи. Give it to Troa Garçon. Oui, monsieur. Ей, иначе няма да прекъсваш. Айде на здраве за Дан Коул. На здраве! Дезабиливу, месье Колов. Vous avez mal ici. Et ici. Respirez encore. On le voit bien sur la radio. Vous avez le début d'une infiltration au poumon gauche. Qu'est-ce que c'est ? Vos poumons sont en très mauvais état. Il est d'ailleurs possible que des complications apparaissent. J'ai bien peur que vous soyez bientôt obligé d'arrêter votre activité sportive. Dans un premier temps, prenez ces médicaments. Mais un traitement complexe est indispensable. Et ce, le plus tôt possible. Merci, docteur.
ти, Господи, че ме върна. Жив! Жив! Мамо! Жив! Америка всичко се управлява с електричество. Светло е като ден. Да ти кажа, идваха едни инженерчета от София. От София? Гледаха реката. Казаха, че може да се построи... Как е? Турбина. А, турбина. Добря се до пари. Турбина, викаш? Може. Трябва светлина. Мамо, къде е гъста да долем? Ти ли си стоил? Идвай да разтварваме. Не съм поръчал дърва. Давай бе, градски! Дан Колов, ти ги праща бе! Хайде да разтърваме! И след всичко това, той се завърна в България и не се поколеба да внесе една голяма сума за закупуването на самолета Blackbird. Нека тази постъпка, обгърната с патриотизъм, да бъде пример за всеки българин. Най-сърдечно пожелаваме на господина Колова и господина Стоева дълъг живот и крепко здраве! Ганчев, вестник Утро! Може ли господин Колова да ни каже как се роди идеята за това дарение
И има ли нещо общо с неговата любима хватка – самолет? Първо искам да благодаря за това мило тържество на всички, които са тук. За самолетите първо ще се говори. Това е бъдещето на този вид транспорт. А общото е в името. Иначе при тази хватка, като удариш човека в земята, говори за тренирания борец, защото друг ще си остане там. Сърцето му за секунда-две престава да работи. Това е момента, в който светкавично се хвърлям върху него и го затискам върху тепиха. Браво, браво! Значи така, а? За ваше здраве, господин Колов. Но все пак не е ли малко голяма сумата за дарение, а? Вижте, четах и във вестника. Аз не обичам половинчати работи. Когато се работи за благотворителни цели, трябва да се дадат максимални постижения, а не да се стигне до положението прихода да покрива разхода. Нали? Казах ти на десно, с повече сила. А така, добър ден. Как сте, бе, юнаци? Ти как си, бай Дончо? Не съм добре, момчета. Бай Дончо, додоха писма за тебе. Дай ги. Искаш ли чай? Може. Я да видя, юнаци, какво научихте? А така. Браво! Браво! А на тебе! На тебе! А на вас! Айде, айде! Нали обичате шоколад? Да ви кажа. Най-важното е мисълта. Може да си много як, ако тука няма никой. Бай Дончо! Решихме да изпълним твоето предложение. Ще открием шампионат по борба за всички категории. Само това е пътя, момчета. Практика и тренировки. В Америка всеки гледа и яде под найем физкултурен салон. Бай Дончо, ти наистина ли ще изпратиш момчетата във Франция, бе? Разбира се. Ще ги изпрати до турнира. Стол! Какво му става? Бягай за доктор! Отвори прозореца, бе! Дай вода! Thank you.
Веднага с първия съдийски гонг от страхотната атака на мокъщ Кинг-Конг. Не това е Кинг-Конг, нито Супермен измислен, най-великия чемпион на планетата, това е Данко, Данко, Данко в ти. Данко, Данко, той призна.